je bio specijalno za film, ali? Da. Gledao glas kak ti guji starok. Някой фърли една голяма кофа с вода. Един кубик вода. Може да ли си лети? Летим. Саше, запрени само една причината да не бъде. Не ми говори.
що, дай йому рука. Саше вчора минав, тьото да се познай, той ми дава юмрук. Викам, кой те научи така? Викам, баща ми каза така. Падна нещо във водата. А, нещо изтърваха като... като кутийка или като... не знам, топка, нещо като прави. Какво? Макара. Ими макара, макара. Ма не беше вързана. Вързал ли беше? Да. А. Мазузко той е.
Изи, тамам, тамам. Запорит. Nice.
мачта. Thank you.
Значи и на Сашо, не мърдаме. Вятър е горе. Мачкай, мачкай!
Пистата, кули.
Меджика се заиграха нещо там с... Чего ли? Бе, гледай какво прави. Това е първо в вас, а е сега. Някой ще каже ли някой го върши? Господин Доков? Благодарим на задорите на всички участници, които се бъдат много мъжки. Въпреки леко разделение, мисля, че оставаме заедно. На мен микрофон.